Твоя ден се завръща след рекламите. Започваме с българската политическа обстановка, най-вече с предстоящите избори за местни избори, които са точно, мисля, че след една седмица. В студиото при мен е Димитър Гърдев, кандидат за районен кмет на район Изгрев от Има такъв народ. Здравейте, господин Гърдев. Здравейте. Доста необичайна ситуация. Вие сте международен анализатор точно по Близкия изток. Въпреки това, в момента с вас ще си говорим за местните избори в България. Първо кажете ми как така от международен дипломат, от анализатор, експерт стигнахте до кандидат за кмет на район Изгрев, не на София, на район. Аз съм и в общинската листа за София също, в листата за общински съветници. Моята кариера е свързана с партията Има такъв народ. И като депутат, и като сега съветник в парламента. И в края на краищата, вижте, нали, нямаме институт и университет за кметове и за общински съветници. Няма такава професия. Всяка една личност се явява в пряка надпревара. И затова са направени институтите на демокрацията, за да могат да видят хората какви са идеите, какви са възможностите, какви са личностите, качества, какви са подготовката. Изобщо всеки един кандидат преминава през една такава надпревара и там в ферплей, естествено, и по-добре побеждава. Защо аз се съгласих на тази номинация? Защото живея в района. Защо район Изгрев? Години. Там съм, виждам каква е средата, ползвам нея, виждам какви са пропуските, имам идеи, които могат да решат основните проблеми на квартала. И както споменах, и присъствието ми в общинската листа пък ми дава възможност тези идеи да бъдат приложени в общата среда на София. Казахте, че познавате проблемите. Хайде да видим в конкретика. Какви са проблемите на район Изгрев и какви са идеите на Димитър Гърдев за тяхното решаване? Да, те не се отличават много от всеки един квартал и район в София. На първо място, всеки един, когато излезе от жилището, се сблъсква с тази градска среда, в която се движи. Това е транспорта. Това е чистотата, това са паркирането и всички тези въпроси, които пряко ни касаят в момента, в който напуснем дома си. По презастрояването, неправилното разпределение на изобщо градоустройството, защото в големите градове това, което съм наблюдавал, вие в самото начало ми задавахте въпроса защо и как от дипломацията. Знаете ли, когато отидете в едно посолство, когато заеме човек там определен пост, това, което му се случва, той трябва да види как и да се запознае с това как работи една държава. И как работи от тази държава, всъщност, какви са вътрешните взаимовръзки. Обикновено, много често, управлението на градовете е свързано с голяма доза политика. Така че по никакъв начин не се отличава България от това. Айде сега да влезем обаче. Иска да ви кажа, нали, казах ви проблемите, които виждам в моя район. Те са, както споменах, проблеми на самия град и няколко прости решения, защото... Само едно по едно да ги започнем решенията, за да може да има яснота за вашите бъдещи избиратели. Район Изгрев е един от най-добре транспортно свързаните райони. В София има метро, има доста автобуси. Доколкото разбрах обаче, жителите на района имат един основен проблем и това е паркирането, изоставените коли, качването на автомобили по зелените площи. Как се решава проблема с паркирането в София и въобще в частност в район Изгрев? Да, мисля, че ако вие дадете решение на този проблем, ще ви благодарен всички софияни. Вижте, по принцип в транспорта, т.е. този проблем съществува в целия град. Има няколко решения. Аз лично много се постараха и предишния ми опит. Аз не съм се занимавал само с дипломация. Имам така около 5-6 години в най-големия телеком. Бях одитор там и съм виждал проектите, които преминават през тези високотехнологични компании. Обикалял съм и на конгреси, и на много други градове. Едно от решенията за трафика в градовете, това е интелигентната транспортна система. Никой няма да направи нови магистрали и нови пътища за 2 часа сутрин трафик, 2 часа вечер. Така че интелигентна транспортна система представлява една система, която управлява целият трафик и която следи за това какво
влиза по основните артерии, по какъв начин се определяват светофарните системи, пренасочва движението, абсолютно автоматизирано. Тоест, това е софтуер, който наблюдава движението и спрямо него софтуер, контролира... който е вързан с хардуер. Знаете ли, във всеки един от по-големите градове, във Варна, в Бургас, в Пловдив, в София, има проекти за интелигентни транспортни системи. От Европейския съюз са финансирани. Много голяма част от парите са взети. 10 години са направени, защото се правят само елементи и парчета от нея. Купува се подвижен състав, правят се спирки, правят се информационни табла, но за да сработи тази система, тя трябва наистина основният, последният елемент, а това управлението на цялостната структура да функционира. Никъде го няма. Така че една от първите ми задачи, както споменах и в Общински съвет, е това преглед на проектите. Защо са взети парите, защо не е стигнало до това да бъдат изградени поне първоначалните пръстени. Интелигентната транспортна система се прави симулации на трафика автоматично 12 000 за минута в едно кръстовище. Това, което ние имаме ни камери, които наблюдават от центъра за градска мобилност, какво наблюдават? Наблюдават какво се случва на кръстовището. Един електронен регулировчик, но не знае какво му идва. Второто, което е, вие споменахте за паркирането. Тази система дава абсолютно цялостна карта на това какви са свободните паркоместа. Трето. Това не решава проблема с... Ще имате кои са свободните паркоместа, ама тук като няма свободни паркоместа. Да, но в крайна краща всеки един има възможност чрез тази система да се ориентира и да не се движи и да се лута, както се казва. Как аз като шофьор, който се влиза в квартала, къде ще мога да видя къде са тези свободни места? Тоест мога да вляза в някакво приложение или как се случва? Точно така. Моята идея конкретно за квартала е тези нови технологии да бъдат директно приложени във вашия телефон. Има проекти, в които София участва и за Wi-Fi for You. Това е европейски проект, по който между другото кандидатстват около 200 общини на София. Положението е просто в начален етап. Има някъде свободни Wi-Fi зони с много нисък пропуск на Wi-Fi връзката. Няма тези приложения, за които вие споменахте, но това, което е навсякъде в Европа. Между другото, Букурещ също има интелигентна транспортна система, от 10 години работи. Но вие ме питахте къде е. На самия телефон може да видите и с новите проекти, които са за умен град. София също участва. Ще ви кажа на кое място. Ще финансира изработването на такъв тип. Има европейски пари, има европейски проекти, има липса на капацитет, който да изготви apply формите, в смисъл тези процедури, които позволяват да бъдат въведени бързо и скоростно. Но защото вие ме попитахте как това ще ни облекчи. В този проект, който е свързан с умен град, от 118 града, които се изследват, София е на 108 място. А този проект ти дава възможност да ви говори всяка една улица и да ви каже, имам толкова паркирани коли, имам кофа, която е пълна на една трета, ще дойде да ме съберат тери кога си, да се оптимизира извозването на отпадъците. Имате възможност да участвате пряко в управлението на града. Вие да давате предложение на вашата конкретна община, на вашия конкретен кмет, какво виждате в района и как да следите за използването на вашите средства. Това е нещо, което малки стъпки, реални, които се е случвало, което е моята основна теза, че наистина и в района ми, и в града това скоростно трябва да бъде въведено. Парите не са много. Дигитализация. Говорим основно абсолютно за начина да използваме модерните технологии, така че да помагат на гражданите. Да, и не само и в медицината. По същия начин, в медицинското обслужване, какви са възможностите на здравните заведения, колко се чака автоматично да си човек да се зави преглед. Това ли ще зависи от вас като районен кмет, как се използва в медицината? Но... Не, искам да кажа, че това дава възможност първо чистотата, паркирането, медицинското обслужване, достъпа до градската среда да бъде във вашия телефон и да участвате активно с вашите конкретни предложения, всеки един. В район Изгрев, доколкото знам, живеят около 45-50 хиляди души. Да. 6 детски градини. Достатъчни са. Мислите да строите още? Знаете, че детските градини са най-голямата болка на асоциация. Да, разбира се. Всички говорят за детските градини. Това е един проблем, който може да бъде решен с ефективно използване на обществената площ. На тези карета, които притежават всеки един район и оттам, нали, да бъдат по този начин ефективно използвани с естествено, нали, с разпределение на бюджета, който според мен в момента не се използва
чисто не оптимално неговото използване, защото ние говорим за около 2 милиарда и половина бюджет на София. Никой не споменава, че Софийска община притежава около 60 фирми, които боряват с 15 милиарда бюджет. Излизат на нула. Ето оттам, от тези аутсорствани дейности и тяхната оптимализация, естествено, че могат да дойдат и други средства. Това, за което вие говорите, е една пълномащабна, първо, преглед на това, което се е направило до момента, ефективността от използването на досегашните възможности на града. Но пак ще се върна. Всички знаем, че в тези големи бюджети има и големи интереси. И много, много често... Може би най-важният въпрос, който трябва да задаваме към всички кандидати за кмет, било то на София, било то на различните райони. Как се отговаря на въпроса, как се спира корупцията? Да. Много често корупцията е абсолютно легална и преминава през договори. Така направени, че облагодетелстват някои от страните и дават възможност за допълнителни възлагане на поръчки и за увеличаване на първоначалната сума двойно. Това се наблюдава в всички родове. Има няколко способа, които са доказали своята ефективност. Първото, което е... знаете ли, в България много пъти си казваме, защо е направена тази тръжна процедура по този глупов начин? Няма такова нещо. За всяка една глупост... е направена така. Да, за всяка един пропуск стои интерес. И този интерес е завуалиран по този начин. Пропуски, недобре огледани неща. Второто, което е достъпност до абсолютно всички тръжни процедури и до тръжни задания. И за това отново всеки един гражданин, който може да види в дигитален вид и от собственото си устройство. Не го казвам, нали, просто защото съм се фиксирал в тази тема. Виждал съм го как работи. Както споменах, моят опит от одита ми дава една такава ясна представа как се прекратяват или по-скоро какви са стените за защита. Премахването на човешкия фактор. Това е абсолютно доказан начин за преодоляването на измамите. Колкото по-малко човешки фактор, колкото по-ясна процедура е открита, толкова повече тези възможности намаляват. Добре, много ви благодаря. Не ни остана време да си поговорим малко за международната обстановка. Надяваме се. Една фраза, нали? Вие споменахте, да, вашия предишен гост говореше за Турция. Турция много иска да бъде посредник в всичките тези конфликти. Забележете, не само конфликта между Израел и Палестина. И в либийския казус, и в Кавказ, и в Украина, цялата стратегия на президент Ердоган, той да бъде модератор на тези процеси. Според мен няма да му се случи, както и в Украина, защото има огромно напрежение между него и Нетаняху. Имаше такива сцени, когато Нетаняху напускаше международни срещи. Искам да обърна внимание един период в тези взаимоотношения. Още самото начало президент Ердоган изпрати един кораб, Мармарис. Mm-hmm. Ако си спомняте, при първите кризи от неговото управление, той беше атакуван от израелско командо си. Така че неговите връзки с мюсюлмански братия, които са клон, Хамас са клон на мюсюлмански братия, неговите каузи са компрометирани пред израелското ръководство. Така че на него ще му е трудно. И още един момент, тъй като кризата има голям потенциал да стане интернационална, да се интернационализира конфликта, да се включат големи играчи като Иран, там Съединените щати ще продължават да държат, да имат лидерска роля. Няма да допуснат Ердоган. Добре, много ви благодаря. Димитър Гърдев, кандидат за районен кмет на Изгрев от Има такъв народ. Чухте програмата му, чухте приоритетите му, чухме най-важното. Дигитализация на обществените процеси, така че да се минимизира корупцията, да се помага на гражданите да имат по-добър и по-качествен достъп до обществените услуги.